Добро утро, добър ден, не знам, в момента с Никола се оправяме, отиваме до магазина, за да си вземем някакви гризки, не знам, нещо за хапване и след това се насочваме към матча, на който по принцип той трябва да играе, но в момента е контузен, така че само ще гледаме. Хора, днес времето е просто уникално, няма нито едно облаче на небето, а подобно време мен много ме прави щастлива. Наистина, както и няма едно облаче. Май са забрали да пръскат днес. Ники отиде да зареди, но искам да ви кажа, че когато има някой около мен, дори да е мъжът ми, някой от семейството ми, няма значение кой, много се притеснявам да снимам и да говоря пред камера и се чувствам много, не знам, някакво стеснително, нелепо. Все едно говоря на никой, а всъщност говоря на вас. В Германия бензинът е станал някъде на около 2,20-2,30, за което за мен е просто голям ужас. И аз просто не знам докъде ще стигнем, защото, както повечето хора знаем, наемните заплати, изобщо заплатите в България, Германия, Холандия, абсолютно няма значение къде се стоят едни и същи, докато пък цените на горивата, например, виждате как ежедневно се покачват и просто е голям ужас. Я ми дайте 2 цента оттам вътре. Когато с Никола се запознахме, тук си набелязах моята риторика, за да може, ако някоя друга седне случайно, да разбере, че Никола си има вече приятелка и просто да не го занимава. Вече сме в Kaufland, взели сме количка и ще си вземем някакви, не знам, нещо за хапване, нещо за пиене, може би семки. Семки са супер. Добре. 49 цента. Защото не са истински. Или за йогуртчето, за да ми правиш, или за шейка? Ние сме такова семейство, което просто гледа да се яде с по-чиста и качествена храна. Не ме прекъсвай, когато го... Опитваш да се гръзни? Не трябва нещо. С Никола хапнахме пред паркинга на Kaufland. Искам да ви кажа, че сумата ни не взехме чак толкова много неща. Буквално напълнихме цяла малка количка и ни излезе някъде към... Да, към 100 евро, честно казано, 97 евро. В Kaufland исках да кажа, че едно от най-хубавите неща в чужбина е да говориш на твой език високо и никой да не те разбира. Да. Тук ще гледаме матчът на Никола, там е стадиончето. Вижте, много е красиво просто. Вече се бяхме настанили да гледаме отборът на Никола, но ви забравихме да купим семки. Останахме там някъде около час и нещо и като цяло двата отбора завършиха 1-1. Това мисля, че е нов прогрес в YouTube канала ми и не е само да се показвам без грим. Това е нещо много хубаво, понеже аз доста рядко се показвам без грим, но това трябва да се промени. С Никола станахме горе-долу преди час, той отиде да се върши неговите задачки, аз също имах да звъня тук-там, моите ангажменти и така нататък. И след малко, след като се прибере, вероятно закуската трябва да е готова, но аз все още се чудя какво да му направя за ядене. Може би, мислех си за неговите любими тостчета, сандвичи, така че предполагам, че ще направя тях. Никола се прибра, а това са неговите тостчета. Оправих се и сега вече стана след обед, отиваме да пинем или да хапнем нещо, но съответно аз няма да хапвам нищо, понеже хапнах вкъщи, най-вероятно ще си взема нещо за пиене, докато моята приятелка, тя понеже вчера се прибра от Русия, е спала цял ден и не е закусвала вкъщи и реши да яде навън. Когато си гледам видеята на осмопоката и гласът ми е толкова странен, а на живо го чувам по съвсем различен начин. И другото, което е, наистина ли съм толкова кринжева, хора? Искам да ми кажете, толкова ли съм зле в снимането на видеа? Идва ми отвътре, искам да го правя, обаче дали мога да го правя, това вече е друг въпрос. Какво имам предвид? Имам предвид, че не мога да говоря пред камера. Буквално, как да се изразя? Просто мисълта ми тече по много бавен начин и се задъхвам и не говоря като инфлуенсър, и говоря като селянин, който се забравя мислите на всяка секунда. Но не знам, може би се дължи на факта, че живея от много години в чужбина и съм забравила българския, например.
Чакам приятелката ми вече от 40 минути. Трябваше... Резервацията по принцип ни беше за 5:30, сега е 5:31. Навсякъде съм точна, винаги съм първа и винаги чакам. Другия път просто я ще закъсня и в момента я гледам локацията къде се намира. Намира се горе-долу на, не знам, на 15 минути от тук пеша, така че ще изчакаме още малко. Ресторантът, в който ще идем, там. Това е тук е тя, това тук съм аз. И просто търпението ми се изчерпа, но както и да е, всичко е наред. Аз съм свикнала да чакам. На какъв език си говорим с нея? Тя по принцип е рускиня, но е родена в Германия и двете говорим на... смесваме езиците, като и двете говорим и на немски, и на руски, така че не е никакъв проблем. Казах, че няма да ям, обаче си поръчах ето тази малка салатка с рози. Schau! Ja. Wieso nicht? С моята приятелка хапнахме, разходихме се, както видяхте, за съжаление, обаче тя не обича много да се снима, така че ми я снима. По принцип не исках да ям, обаче ми беше така неприятно да отидем на ресторант, аз да не ям нищо, но все пак не ядах много. Ядох буквално една малка салата, чиято салата струваше буквално 11 евро за... Видяхте колко малко порцийка. От много маничко обожавам природата и сега като гледам това поле и залеза, просто ми се иде да се хвърля там. Но когато гледам нещо подобно, ми се иде да заплача и не знам, просто за очите ми това е много красива гледка, колкото и хора да не го разбират. Понеже все още не мога да се прибирам без навигация, си отворих мапа и като цяло не знам дали съм на правилното място, но трябва да мина през този път. Много ми е така страшничко, имам чувство, че минавам през някаква гора, обаче истината е, че отляво и отдясно има градинки, където хората си съдият нещо, имат си барбекю или разбирате ме, някакви колипки. В шок, минах буквално по този път там, не знам дали се вижда. И навигацията ме изкара тук, където всъщност трябва да съм точно пред домът ми. Жалко, защото аз не исках да се прибирам направо вкъщи, а исках да мина до магазина, за да взема сметана. Но нищо. Здравейте! Тази вечер ще вечеряме с каритки, с ориз. Тук отстрани съм си пуснала да гледам вече Кузманови. И ще ви снимам след малко, когато порцията на Никола съответно е вече готова, за да видите как изглежда. Това тук е нашата вечеря. Искам да видя как се е получило. Часът е 11:24, с Никола отиваме на фитнес, като сме предвидели тази вечер да тренираме само крака. Горе-долу ще потренираме, не знам, към 40 минутки, понеже днеска сме си казали, че няма да тренираме толкова много, защото утре трябва да ставаме рано, а е почти 12 часа, даже вече 12 часа. Правим това упражнение, след което се нагласяме да направим, предполагам, че общо към 60 коремни преси. Днес няма да снимам с камерата, ще снимам с телефона си. Просто преди да идем на танци обаче трябва да минем през разкрасителната процедура, тя е да си направим нови ногти и чак тогава ще идем на танци. Направих си ногтите и
доста дълго се чудих дали да си взема Starbucks, дали да си взема кафе, но се сетих, че тук наблизо е там, където е зеленичкото. Нещо като кафе, обаче само с мача, и си взех мача с Рафаело и нямам търпение да го опитам. Сега ще седнем в един парк и ще се насладим просто на природата. Парка, в който ще идем, е ето тук, и сега само остава да си намерим някаква пейка на хубаво място. Някои хора не го намират за нормално, но аз много обичам да прекарам време за себе си, да се седя просто и да се любовам на природата, колкото и странно да звучи. Хора, мисля, че ще мога да ви снимам, но не всеки е съгласен да го снимам и мисля, че ще бъде много по-интересно. Но за сметка на това пък видяхте други неща, така че не трябва да се отчаиваме. Наистина много се радвам, че гледахте този влог. Да, в момента сме в Германия, не правим нищо особено, но скоро се местим за Тайланд и скоро след половин година. Но очаквайте нещо много интересно, защото освен в Тайланд ще бъдем в Бали и може би във Виетнам, така че очаквайте наистина нещо много интересно много скоро.